Okay, спрятах noch einmal. И сега ще излъча правилното касание. Това е стрелата. И ще писам си наш, също гледам Байан, гледам какво ще се случи тук. Гледам да се видим, защото Спайден е много лови. Така като човек се хубави. След като така, една след като. Така, първо нищо не се стигне да стане нещо в второто време. Фак! Yes! Тук обаче добавя време. За един. Не, ще паднем. Паднахме. От тези. Така, надявам се да изричам. Сега паднахме, все пак беше интересно и това е. Завършихме турнамента и се връщаме на старите неща, но правилно мога да кажа, че завършим на второ място след Юнайтед. И надявам се този турнамент, като се завърши на второ място, ще е било хубав и интересен, но не се на четвърто на пета позиция, но се на трето място. Иска, надявам се този клип да ви е харесал, макар че загуба, но няма нищо. И това беше от мен, аз бях за вас, Петър Александров, и да се гледам също следващия турнамент.